Здравейте на всички! Казвам се Станислав Милев и за мен е чест и удоволствие да бъда ваш онлайн домакин в невероятното пътешествие на света на интернет маркетинга и умението за развиване на локални общности. Първо ще си позволя да направя това клипче малко по-дълго и предварително се извинявам, че ще отнема малко повече от времето ви, но за мен е наистина важно да успеем да се разберем и да ви обясня какво точно желая да постигна и вие да прецените дали това е в синхрон с вашите дългосрочни цели, защото аз вярвам, че за да е успешен един екип е важно всеки един участник в него да прави точно това, което иска и обича. И това е смисъла на фирма Метод БГ, да обедини талантливи и умни българи с хора от новата генерация по света в успешен бизнес и заедно да решаваме проблеми от ежедневието и на човечеството и да допринасяме за един по-добър свят за нас, за нашите деца и за следващите поколения. Това е много точно ясно в едно изречение мисията на Метод БГ да обедини максимално много талантливи умни българи и хора от нова генерация в успешен бизнес. И ви каня днес да ме подкрепите в тази моя кауза, като станем партньори 50 на 50 и печелите 50% от всяка една продажба, която генерирате като независим партньор, работейки с Метод БГ, няма никакви изисквания, безплатна регистрация, обучение, видеообучение в следващите 28 месеца. Само за вас кандидатствали са 73 човека в тези 4 обяви, които пуснах. Също така за всички останали хора, които ме слушат след време, тъй като тези записи ще бъдат достъпни в архива. От тук нататък всичко ще се документира. Днес е 6 юни 2015 година. Добре дошли на вас и ще се радвам да ви помогнете да развием 43 сайта, като е нужен екип от 6 човека, един лидер на всеки сайт, лице и менеджер партньори, както и 5 специалиста, които да се занимават с създаването на съдържание. Тук ще жестикулирам и тъй като не слагам кадри, след това ще е интересно да видим как се получи крайния резултат, но при все това огромно неперфектно действие е мотото. Massive Imperfect Action и заплащане според резултатите. Не искам да ви вдъхновявам да работите с мен заради пари, защото това ще се изтърка бързо и много скоро няма да бъде достатъчно да задоволява потребността ви само от пари. По-скоро искам да ви мотивирам да работите с мен, заедно с мен, да създадем бизнес семейство. Нещо, което вярвам липсва на повечето от вас и надявам се наистина да обичате работата си и това, което правите. В случай, че в момента се занимавате с нещо друго, което наистина не ви е при сърце, можете да разгледате предложенията, които имам и вярвам, че някои от тях може да ви харесат, дори като втора работа в началото. Като независим партньор няма изисквания колко време работите, откъде работите. Единствено, което е важно е ако генерирате продажби, респективно ако получавате заплащане, комисионни. В случай, че стратегията ми за бизнес развитие в дългосрочен план е да обуча всеки един от вас да може да генерира 10 или повече продажби всеки ден. И вярвам, че това е напълно постижима цел с инструментите и обученията, които съм подготвил в следващите 28 месеца. Желанието ми е юли 2017 да приключим този цикъл и всички тези сайтове да са активни, да функционират и екипите да са на лице. Най-важното е да изпитвате удоволствие, хармония и любов от това, което правите и от ежедневието си и да споделяте това със света. Така че наистина искам да създавам една хармонична фирма. Знам, че не е правилно в бизнеса да се
вкарва прекалено много правилото за свободна воля и уважение на принципите, тъй като бизнеса иска да постига резултати, но Метод БГ мисията му е да обединява хора и за да се случи това е важно всички да се съгласим какви ценности уважаваме и какви ценности не уважаваме. Аз ще започна с себе си, разбира се, и ще ви кажа като основател и управител към момента на фирмата и въобще на цялата бизнес структура, която ще излезе от тук нататък, какво ценя, какво е важно за мен и какви ценности предлагам за тази невероятна бизнес общност, тъй като ако трябва да съм искрен, интернет бизнеса е възможно да се върши от сам човек, но понякога става скучно и винаги е по-добре да имаш сродни души в бизнес семейството си. Така че този апел или тази покана е за всички хора, които са от нова генерация и разбират, че материалният свят е една трета от цялото нещо, вътрешния ми свят и божествената ми същност също са важни неща. Аз знам, че с разбиранията си за живота, аз харесвам тибетска култура, там се вярва в прераждане, за мен това е натурално. Има много хора, които не вярват в това, живота е един за тях. Уважавам тази позиция, не искам да налагам мненията си относно светоглед и разбиране за живота. Това, което е важно да знаете за мен е, че аз съм лечител, владея с древното умение на рейки и го преподавам, обучавам се за учител, като мога да кажа хоби дейност, но нещо, което виждам себе си да правя в дълги години от тук нататък, защото наистина виждам ефект, полза и най-важното облегчение за близките си и за хората, които имат нужда от помощ. Споделявам тези неща с вас, тъй като вярвам, че е важно, ако ще изградим дългосрочни бизнес отношения, това е седно да се оженим и ще се говори, особено когато работим от разстояние. Искам да можем свободно да комуникираме и да няма типичната иерархия шеф, подчинен работник. Не, ние сме бизнес партньори и като такива сме автономни единици, особено когато сте независими партньори. Аз и екипа, който се присъедини към мен, ще направим всичко възможно да ви помагаме да реализирате себе си, да се позиционирате най-важното като авторитет, да разраствате своята имейл база данни от ваши последователи и по този начин да позиционирате себе си като авторитет в сферите, които наистина представляват интерес за вас и след това да промотирате и продукти на Метод БГ, както и всичко друго, което изберете, практически да създадете нещо устойчиво за себе си. Разбира се, това не е обещание да станете милионери от днес за утре с натискането на два бутона, не. Много работа и отдаденост и най-важното удоволствие от това, което правите. Според мен това е хармонична среда, това е което наистина ме ви допада и аз наистина вярвам в правото на свободен избор на всеки един от вас. Затова бих искал да поставим следните правила. Първото нещо е, че аз не мога да знам какво вие мислите, както и вие не можете да знаете какво аз мисля. Затова най-добрият медиум, път към разрешаване на такъв тип казуси е въпроси, да задаваме въпроси, няма глупави въпроси, има само незададени такива. Ако предполагате или ако аз предполагам, в 90% от случаите ще грешим дори повече, а това е прекалено голям риск, за да го поемаме и ще се радвам искрено да споделяме, да бъдем искрени и в истинския смисъл да създадем бизнес семейство, което е изградено на уважаване на свободна воля на другия. Аз не си позволявам да използвам думи, които да са, как да кажа, обидни. В истинския смисъл думата. Има хора, които си позволяват да комуникират с другите
никакъв начин. За мен това не виждам хармония в него и предпочитам просто да комуникирам, да възприемам информацията, да казвам какво мисля, а кой как го възприема вече е личен избор, аз нямам контрол на тези неща и извън контрола ми са, за да отделям прекалено много време за това. Моята задача е да ви мотивирам, да бъда вдъхновение за вас и да задавам генералната посока на движение на нашия бизнес екип и ще се радвам, ако наистина някой от бъдещите 43 повече сайта представляват интерес за вас. Накратко обяснявам бизнес модела, две възможности за работа. Първата е, ако сте независим партньор, в такъв случай безплатна регистрация, да разполагате с банкова карта и регистрация в PayPal. Ще ползваме PayPal като основен двигател на комисионните. Договора, който сключваме, търговските взаимоотношения в юридически смисъл от гледна точка на България ще бъде граждански договор, в който вие сами ще имате задължението да покривате вашите осигуровки. Така е най-лесно за мен и вярвам най-лесно за вас. По този начин се освобождаваме от излишни разходи, всяка за страните и всеки получава това, което е заработил, респективно в страната си на пребиваване, в случай, че не сте български граждани, не говорите български респективно. Вече това си ваше задължение. По този начин при една продажба от 50 лева, ако имате 50% комисионно, 25 лева автоматично при момента на продажба се превеждат на вашия PayPal адрес. Това е, разбира се, след като постигнете 10 продажби, минавате на автоматичен режим. Преди това има 30 дни срок, тъй като не се познаваме и респективно така ще ограничим хората, които са немотивирани да получават ползи, които получават тези, които наистина са мотивирани и постигат резултати. Втория вариант, който можем да работим, е да станете част от екип на MethodBG, в който ще изключим споразумение за конфиденциалност на информацията и ще сте от моята страна на уравнението и ще може да получавате до 30% от моите 50%, в случая фирмата MethodBG, като казвам моите. Важно е да съм юридически коректен. 50% от тези 25 лева, които влизат в MethodBG сметката, от тях до 30% са комисионна за вас, ако сте един човек. Идеята е, когато екипа се разрасне, да са 6 човека и всеки да взима по 5% комисионна. Като разбира се, бивайки част от конфиденциалния екип на MethodBG и заплащайки такса от 50 лева на месец, без ДДС, всеки месец, вие получавате автоматични комисионни, това е факт, плюс допълнителни ресурси, софтуерни инструменти и допълнителни обучения, които да ви помогнат да сте по-успешни и да развивате избрани от вас проект по-добре. И по този начин да печелим всички. Това, което искате да ви кажа и по-важното да знаете е, че бивайки конфиденциален партньор, плащайки месечна такса, това не променя и не изключва възможността да бъдете независим партньор и да получавате веднъж 50% и след това още реално 15%, 50%, 30%, разделено на 215%, общо 65% от всяка продажба, която генерирате като независим партньор и конфиденциален партньор. Разбира се, трика тук е, че ще са ви нужни два PayPal адреса, акаунта, които оптимално да бъдат на две различни имена. В случай, ако на конфиденциалния ви акаунт, където си плащате 50 лева на месец, за сте част от него, използвате вашия личен, може да използвате, да регистрирате майка си, баща си, съпругата си или някой близък ваш човек, да стане независим партньор и реално да промотирате
да промотирате продуктите през неговия партньорски линк и по този начин ще се случи това нещо. Това е поради текущите лимитации на технологиите, които ползваме за следение на всички тези процеси. С удоволствие искам да ви споделя, че това няма да бъде постоянна лимитация. В момента, в който стартираме собствената си платформа за управление на вътрешните процеси на конфиденциалния екип и на бизнес партньорите, на независимите бизнес партньори, тази лимитация ще отпадне и с един PayPal адрес системата ще може да изчислява респективно, ако желаете да бъдете и независим партньор, без да е нужно втори PayPal адрес. Но докато стигнем там, ще мине някакъв период от време, предвиждам между 6 и 18 месеца, така че всичко това зависи от колко добри хора можем да си позволим да наемем като програмисти, тъй като на програмистите в този бизнес съм се научил, че винаги се плаща, но в случая адресирам вас като маркетинг екип, executive assistant екип, учители по английски и HR, Human Resources, хора за сформиране на екипи. Така че ако направим кратка сметка, 70 човека по 50 лева са грубо 3500 лева на месец оперативен бюджет, с който да работя и да развивам допълнително всички ресурси, които използвате, както и да инвестирам в разработката на този софтуерен инструмент, който ще разберете в други клипчета. Разбира се, няма сега да ви занимавам с него, но ще се казва Mind Maps и Timelines, Interactive Mobile Mind Map Timelines. Общо дистанционно за вашия бизнес, мобилно дистанционно, което може да го управлявате от мобилния си телефон, таблет си, лаптоп си, защо не от смарт-уотч си. Но важното е, че вървим натам и процесите се движат. Друго важно нещо, което искам да споделя с вас е, че ще имате предизвикателство преди 3 месеца, от тези 28 месеца на обучение, да достигнете 500 лева на месец, да си заработвате пари по някакъв начин за вас, независимо дали било от мои продукти, продавайки мои продукти или неща, които намерите на база проучванията, които ще ви науча да правите. Основната ми сила на мен е, че аз съм изследовател, смея да мисля за себе си като експериментатор и си позволявам да експериментирам с различни неща в живота си. Понякога неуспешно, но понякога и успешно. И опитал съм се да синтезирам основното, което е важно за мен и да започна процес, в който да създам нещо устойчиво, което наистина да работи за развитието на света в поколения тук нататък, дори и след като моето съществуване приключи. Така че мога да кажа, че това е нещо и като завет към децата ми и към следващите поколения. Всеки един от нас иска да се изрази по някакъв начин. Аз изследих последните 7 години, 8 от живота си, да мисля над неща, свързани с социални иновации и развиване на общности и успях, вярвам, да постигна някакъв модел, който заедно сега ще видим дали ще проработи или ще се счупи и къде има нужда да бъде оптимизиран. Нищо не се случва перфектно не съществува според мен и затова е важно да действаме, дори да бъркаме, да се учим от грешките. Аз не вярвам в чувството за вина и да ви вграждам вина. Искам да работим просто на резултати. Ако вземете някаква задача или проект, наистина помислете за себе си, имате ли времето, желанието, ресурсите, което се изисква за дадения проект, за да влезете в него.
В случай, че изберете в даден момент промените решението си, а нещо се случи, разболеете се или пък просто ви писне от нас, от мен лично като личност или въобще целият екипа, който представлявам, моля ви, кажете на време, за да можем да реагираме. Такива неща се случват, аз ги разбирам, никой няма да се сърди, затова идеята е да има конфиденциални партньори, където си плащате месечна такса, вие наистина искате да работите с мен, вярвате в мисията ми за обединяване на хора. В случай, че не, или просто искате между другото допълнителен приход или просто научите нещо ново, може да бъдете независим партньор. И по този начин да не поемате допълнителна отговорност, свързана с мои проекти. Респективно последната опция, ако искате да ме наемете на работа, да консултирам ваш проект, първоначална такса, която започва от 5000 лева нагоре, плюс 30% от всичко генерирано от селс фунелите, които създавам, аз и екипа ми, така че това са опциите за взаимодействие на бизнес ниво. Аз ценя времето си, ценя и вашето и наистина желая да постигна хармония с определен брой хора. Знам, че няма да се харесвам на всички, наясно съм, че голяма част от вас ще изберат да се занимават с личностните ми качества, плюсове и минуси, а вместо съзнанието, което имам да донеса до вас и уменията, които искам да ви обуча. Така че това е окей. Приемам го като даденост и ще се радвам, ако 10% или повече от вас се присъедините в истинския смисъл на думата и станем едно бизнес семейство, нещо, което вярвам ще свеж въздух за всеки един от вас. И така приключвам тази встъпителна част. Ще се видим в следващите клипчета. Горе-долу това е основното нещо. И последното, което е важно да ви кажа с цел да ви разкрия целият бизнес модел, преди да приключим, е, че 10% от тези 50 или всъщност 5% от ревенюто на от цената на даден продукт, в случая 10% от прихода за метод BG, ще се инвестира всеки месец в различни иновативни каузи, проекти, хора, талантливи идеи, концепции, иновации, стартъпи, проекти, организации, всички тези хубави неща. Последния модел 3% ще изберем аз къде да се инвестират, 3% ще избирате вие като екип на метод BG, 3% ще избират къде да инвестират нашите клиенти, които обслужваме, а 1% отива в фонд, пенсионен, рисков за целия екип на метод BG, където в дългосрочен план, ако сте с мен на следващите 20, 30, 50 години, да имате добра компенсация в следващите години в живота си, до края на живота си. Идеята ми е да работя с вас, с вашите семейства и техните поколения и наистина да уважаваме това, което правим, да уважаваме другите хора и да изкарваме преди си честност, труд и да развиваме, инвестираме в света и най-вече да решим локалните проблеми на първо време в собствената ни държава. Така че това е целият бизнес модел, 30-30-30-10, 30% печалба за метод BG от тези 50, които влизат, 30% за екипа, 30% за бизнес развитие и 10% инвестиране в проекти всеки месец. Управлението на тези 30% за бизнес развитие в началото е изцяло под мой контрол, а след време, когато всеки един от вас се докаже, ще бъде прехвърлено на част или изцяло към вас, с цел да може да правите наистина това, което искате. Не е нужно всеки от вас да бъде лидер или шеф на екип, можете просто да бъдете специалист и наистина да творите. Ако сте по-творческа личност, в случай, че имате умения за комуникация и харесвате общуване с хора и обогатяването им, развиването им като личности, харесвате да ги учите и умеете да сте лидер, тогава да, с удоволствие вие сте подходящи за менеджер партньори на всеки един вебсайт. Така че в следващите клипчета ще ви запозная в детайли с това, което предстои и още веднъж извинявам се за дългото интро, но с цел да ме разберете по-добре какъв човек съм, какво ценя, какви ценности са важни за мен. Изпратил съм ви едно
дълго самоинтервю да си направите и като правило, като виртуален асистент, един от тестовете, който е важно да направя, е да ви дам най-сложната задача и по правилата за работа от разстояние, за работа с виртуални асистенти е важно да се отговорим и следните неща. Първо, всеки ден изпращате в края на деня един имейл с отговор на 3 въпроса. Какво сте правили днес, какви проблеми сте срещнали и с какво аз мога да ви бъда полезен за разрешаването на тези проблеми. Това ще спести много бъдещи недоразумения, както и неудобството, ако знам, че някои хора са горди и не обичат да искат помощ. И по този начин това ще го премахнем като проблем от целият процес, за да можем наистина да постигаме резултати и да сме успешни заедно, каквато е мисията ни. От тук нататък е важно сега да ви дам първата задача. Интервюто, което получихте заедно с това видео, като презентация, т.е. 2 презентации. Интервюто, което получихте с това видео, в 2 файла, на български и на английски. И бих искал да си запишете екрана, когато го създавате. След като го запишете, след това с Camtasia, програмата, която може да бъде намерена, 30 дни безплатен период има и може да се намерите, ако пожелаете. Така че с нея използвате, запишете екрана си. Това ще изисква от вас първо да ми покажете по този начин, че имате компютър, камера и че може да имате базови компютърни умения. След като запишете видеото веднъж, как го ввеждате, на втори цикъл би желал да запишете гласа си, представяйки се, изговаряйки и давайки допълнителни детайли, ако е необходимо, към всяко нещо, което напишете на български и на английски. Респективно да си направите един YouTube канал през вашия Gmail имейл, който да бъде ваш, за вас специално, и да качите 2 ключчета там, като в името им напишете method.bg с TH и вашето име, респективно някакво заглавие, което да позиционира като авторитет, нещо, което владеете и знаете, и заявката ви за следващите години да се развиваме заедно, какво искате да постигнете. Цялото интервю е изградено около вас, просто да разбера как мислите, какво е важно за вас и да видим как може да сме си полезни. И всъщност това е втора стъпка. Тези от вас, които го направят, някои от вас не са изпратили така поисканото есея на свободна тема, което знаете, че е забелязано, и ако държите коректност от моя страна, аз бих държал коректност от ваша страна. Затова нека видим как ще се случи всичко на следващата стъпка. За тези от вас, които си изпратиха есетата, благодаря ви искрено. Това е правилната стъпка. Задачата беше сложно умишлено, за да видя просто кой как, до каква степен това му е важно или просто посредствено кандидатства. Респективно, това е и една от целите, поради която съм сложил такса от 50 лева на месец, с цел да мога да направя такъв сериозен филтър на несериозните хора, без да обиждам никой. Знам, че всеки има различни приоритети в живота си и не е нужно аз да бъда ваш приоритет. Моето желание е да работя само с тези от вас, които са готови да отделят поне по 4 часа всеки ден да развиват мои проекти, и това го гарантират с тези 50 лева на месец. Това желание, тази своя даденост, 4 часа поне на ден. Разбира се, може да инвестирате и повече време, още по-добре и за двете страни, но минимум 4 часа на ден. Респективно от моя страна ще ви предложа инструменти, които ще ви помогнат да се позиционирате като авторитет по-бързо и да монетизирате вашите сайтове чрез мои продукти много по-успешно, отколкото ако сте независим партньор, тъй като в безплатното обучение даваме наистина основните неща, които са необходими на хората, за да знаят и вече по-нататък, когато започнат
да печелят, да станат конфиденциални партньори. Респективно обема на обучение, които ще получите като времетраене е съществено различен, в стотици часове повече, отколкото на безплатното, така че това са плюсовете и минусите. Като идеята ми е, че когато екипа спре да ме уважава, може много лесно да го покаже, като спре да плаща месечната си такса. Респективно е важно да знаете какво се случва, когато започнете да плащате и когато спрете да плащате. Когато сте независим партньор, ако генерирате по 10 продажби на ден, комисионните ви са до 50%, които генерирате. Ако станете екип на даден проект на Метод.bg и плащате 50 лева на месец да сте част от него, в такъв случай получавате 30% от всички продажби, които всички партньори генерират. Разликата е там. Ако сте 6 човека, вие получавате 5%. Респективно, ако тези 6 човека след време се разраснат като екип, разделяте 5%, респективно за хората. Сега как го правим това нещо? В самите папки имате един въпрос в началото, много е важно да си го напишете и да си отговорите за себе си. На база на него се изчислява вашата формула, така че по-етапно ще ги наместим тези неща. За съжаление, в момента нямаме софтуер, който да прави автоматично и всичко да се случва, като го въведе и после автоматично да ви каже какво нужно да направите, но ще стигнем до този момент. За сега важно да знаете, че докато плащате 50 лева, имате достъп и до тези допълнителни 30%. В момента, в който спрете да плащате 10 лева, губите 30%, ако сте генерирали като независими партньори някакви линкове, те си остават, те са независими партньори. Така че надявам се да е ясно, в случай, че веднъж спрете да плащате и искате да се върнете към същия проект, там лично ще има огромен фи, огромен пеналти, как се нарича, такса глоба, по този начин, че сменяте мнението и не можем да разчитаме на вас. Но от начало, ако започнете и либо не спрете да плащате, всичко е окей и проектът, който сте си избрали, в този момент продължавате да получавате вашите дивиденти от работата си. Респективно, мобилност на талант е другото важно нещо. Знам, че в модерния свят понякога се отричаваме и човек обича да пробва различни неща, преди наистина да открие себе си. Цикъла, за който може да правите тези неща, е 21 дни. Поемайки ангажимент към даден веб проект, се занимавате с него в продължение 3 седмици, 21 дни. И след като имате една седмица да прецените, искате да продължите или не. Като цяло идеята ми на работния цикъл е да бъде преди 3 седмици на месеца и да се пускат кампании, да се работи по тях активно. Последната седмица е почивка за всички, като се гласува, всеки преоценява, иска ли нещо ново, иска да остане същия проект или да се премести към някакъв друг и респективно в какво да инвестираме парите в края на месеца, които тези 10% от прихода на Метод.bg, всеки да гласува и да има екипи, които да се грижат това да се изпълнява. Общо идеята е да създаваме работа, безработица, прекрасно време за предприемачество, имаме дигитални продукти, дигитално производство, нещо, което е нужно по един лаптоп, интернет връзка. Интернет връзката в България е на добро ниво, лаптопите ще се появят за всеки един от вас, ако нямате, но това е, което се изисква и респективно желание, намерение и трудолюбие от ваша страна с цел да следвате целите си, защото да не забравяме, че изпълняваме общите си мечти, а те са ваши и моята визия за обединяване на талантливи българи и хора от нова генерация в успешен бизнес. Така че това е горе-долу целият план. Мисловна карта е много огромна, в която тя не съществува вариант, който аз мога да ви дам достъп в момента точно до тази част, но целта е да я създадем, там идва MindMinds и това е за мен, моето бебе, който искам да порасне и да ни помогне да сме успешни заедно, да осъществим мисията на Метод.bg, да обединим талантливи умни българи и хората на генерация в успешен бизнес и да развиваме заедно света и решаваме проблеми от ежедневно и глобално естество.
Благодаря ви и ще се радвам да станем конфиденциални партньори, респективно ако ще сте независими партньори. Времето, което мога да ви отделям, ще е много по-малко, но това е нормално. Ще работим и ще се фокусираме на вътрешния екип следващите 28 месеца и до нови срещи. Благодаря на всички, които се избърдат да се присъединят и се извинявам на тези, на които идеята да си плащат, да са част от нещо, бизнес и да получават стойност на много по-голяма сума от тази, която заплащат, не ви допада и умеете да направите нещата сами, това също е окей. Независим партньор е решението за вас, в случай, че въобще искате да си губите времето, да работим заедно. И така, благодаря ви и ще очаквам вашите видеа и ще ги изгледам с удоволствие, след което ще продължим в следващите стъпки и ще преценим кой на къде и с какво да се захване. Предстои стартиране на 43 сайта, един от тях се казва onlinejobs.bg и там ще се случват интересни неща. Целта е да продаваме талантливи български виртуални асистенти, като 50-50 партньори и да ги препродаваме на глобалния пазар. Така че има интересни проекти, гарантирам и ще се радвам на вашата обратна връзка. Работя изцяло с обратна връзка, дори имаме проект, който се казва uxclub.net и там специално обсъждаме как се става дизайнер на потребителско изживяване, нещо, което е върха според мен и е едно от любимите ми занимания. Така че ще продължим в следващите видеа. Още веднъж радвам се, че отделихте време и да ме изслушате, да кандидатствате за метод BG и започваме бавно, но славно, imperfect action, massive imperfect action, както се казват колегите на английски и до следващата клипче ще се видим в втория куплет, като се казва скоро без Станислав Милев, разсичен псевдоним Метод. Скоро!